Здравейте на всички! Продължаваме да ви показваме какво сме направили в кооперация Защитниците. Това е първата къща, която е собственост на кооперацията. Работим по нея. Заради дъждовете и влагата се позабавихме вътре, защото ето с тази машина ние обираме влагата, защото тук има доста дебела мазилка, варова, която е направена. Тя трябваше да изсъхне, за да може да продължим напред, да няма после на крайната шпакловка на боята да се напука. И затова тази машина трябва да отчете 62-63 трябва да стане влажността. Сега сме паднали под 70 и ние продължаваме следващата работа. Това, което виждате е гипсокартон, понеже сме казали, че в къщата няма гипсокартон. Има само, вижте, на кои места. Когато трябва да направим арките, тук сме оставили нарочно по този начин, защото когато се отваря прозореца и е така направено с големи стени, вратата би се удряла, а тук оставяме място, за което да може да се отвори вратата. Или от опита с времето сме видяли какво трябва да подобрим, за да стане наистина изпълнение. Перфектно изпълнение. Ето, с оператора гледахме Mercedes GT Air Black Edition ли беше? 800 000 евро струва. 800 000 евро и на 6 години го видяхме 200 000 евро. Цената му е паднала с 600 000 евро. На него поддръжката на година му е някъде между 80 и 100 000 евро. Само каското му е 40 000 евро. Между 80 и 100 000 евро. И страшна загуба на стойност, докато вижте тази къща, която ще излезе примерно обзаведена 600 000 евро с всичко, с двор, е феноменална. Първо в нея живееш, дори да кажем младите хора. Друго е да качваш девойка в колата, трябва да я заведеш някъде. Тук имаш възможност винаги да живееш в прекрасно място, ето отвънка е сигурно 32-3 градуса, вътре без климатик, на отворени врати. Тук е хладно заради огромните зидове, изолации, които сме направили. Всичко е перфектно. Този гипсокартон го ползваме, показахме ви, за прозорците и това, което ще направим с него. В баните, това е помещението с... Тук е мокро помещение, където ще е термопомпата, ще направим един куфар. И той ще бъде от гипсокартон, както и тавана. Това са единствените места, където ние слагаме гипсокартон. Виждаме, помещенията вече са готови на финална фаза. Баните са готови, всичко. Изкарали сме нещо, което е много важно, защото баните, ако не изкараме отдушници, които да са отгоре, отдушника от прозореца не действа така, защото засмуква. От пречиствателната станция има специфична миризма. Така че изкарали сме изцяло въздуха. Лошите миризми ще бъдат отгоре, така както трябва да бъде. И вече излизаме отвън, започнали сме работа и по двора. Сега, тук виждате настилката, сме я приключили, която е за външната настилка, но нещо, което е много важно. Тук, тези, които са следили нашите видеа, тук имаше няколко палета, които ни помагаха да играят ролята на стъпала. 2 дни сме насипвали, може да видите колко е голям насипа. Аз ще помоля оператора да дойде отдолу. Вижте, това е насип. И знаете ли откъде е? От строшен строителен материал, който вместо да го изхвърляме някъде на сметище, ние сме го надробили и тук ще направим основа за паркинга и сме почнали насипване, вече за да изравним терена и после да сложим финалния слой. Това навсякъде ще има камиони с пръст. Ще го изравним, ще стане прекрасен. Тук пречиствателната станция вече е задействана, затворена. И ето, както се вижда и отстрани, почваме да насипваме, да дигаме, да оправим нивата, така че двора да стане равен, да си направим поливната система. Имаме и място, откъдето да идва вода. Сложили сме камери, вече всичко се наблюдава. Още едни камери в село Неофит Рилски. Стъпка по стъпка, където и да дойдат, ще ги видим. Нали, затова не обвиняват, че сме слагали камери. Сигурно трябва по някакъв друг начин да ги правим нещата. Но, това е блока за управление на
пречиствателната станция. Както виждате, ние не сме да си изхвърляме водите в природата, да замърсяваме подпочвените води, както и боклука, не го изхвърляме на сметища, а всичко 100% рециклираме и използваме. Следете как се развива обекта на кооперация защитниците и най-важното, тези от вас, които наистина искат първо да са съпричастни в градението на България, да участват в създаването на хубави неща, да се научат на процесите, които могат да им помогнат да променят средата, могат да станат част от кооперация защитници и да станем най-силното икономическо звено в България, не Ковачки, не Пеевски, не Прокопиев, не Борисов или всичките там домощиеви, а кооперация защитниците да върне силата в народа. Така че включете се, очакваме ви.